Eso, duro, ja sam zmiechnile, ja vo znezič. A ty. Ей, чакай малко, чакай малко. Е, сега идвам. Отивам да си направя нещо с блендера бързо, защото трябва да го изпия. Няма да кажа какво е. Ох, сега да кажа ли нещо излагащо, докато го няма? Да се засмея малко, да го включи в клипа. Или не? Кой знае? Shadow Hex, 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 Shadow Hex, Hex, Hex. Но си даре, бе, брат, че пуде съм. Shadow Hex, Shadow Hex, Shadla Hex, Shadla Hex. Здравейте, аз съм Shadow Hex и добре дошли в следващия епизод на Sims. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, счупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате и промокодът HEX19 за 10% отстъпка на продукти от OZON.BG. А сега, приятно гледане! И хора, нека да продължим с нашето приключение в Sims страната и тази ще ми изяде тортата сега. Ма чакайте, това е нещо подобно. Йогурт! Яш! Йогурт ли е? Добре. Чакай, аз сложих на моя да го яде. Виж сега как ще го вземе. Чакай, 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 чакай. Гледаш ли? Та стана. Моя идва. Усети се, усети се. Взе си го. Ще седна на другата страна. Защо така направи, бе? Айде. Абе, това йогурт мисля, че е нещо развален. Опа. Василе, не го яш. Не го яш. Ой, този ли бе? Гледай го, виж, виж лицето. Не, не, не. Не му хареса. Quality-то му е нормал. Изяде го. На него му хареса обаче. Тя ще си прави нещо друго за ядане. Тази отиде на работа. Останахме сами. Знаеш какво? Я дай да почистим туалетната. Защото тая човек я направи мазало. Човек 3 часа го лъскам. Готово. Какво да правим през това време? Аз предлагам, понеже като гледаме имаме достатъчно пари, да декорираме банята. Добре, да я подобрим значи. Така, значи искаш огледало над мивката. Да. Ние имаме микроволнова, която е прибрана. И някакви неща, които са декор. Сложи ги на масата, ел така. Айде тука. Добре, да видим за баня какво има. Ей, това тук ми допада. Аз ти казвам пък второто или четвъртото, че ми харесват. А не, чакай, виж. Това петото има шкафчета около него. Да, само че в черен свят би било добре. Това е лично на моето огледало, ама само дето моето така. О, да, човек, това е супер, поставям го. Мале, много е яко. Добре, друго какво имаме с баня? Килимче! Няма, в банята не знам дали има килимче, пред банята трябва да има килимче. Продълговато, а така, малко, няма ли малко? Ми, това е най-малкото май. Не, има по-малко. Няма. Добре, сложи кръглия. А, ето това не е това. Само че какъв цвят, я да видим. Е, този тук ми допада. Ма чакай малко, я да видя, трябва да е бял според мен, за да си подхожда с масата. А не, чакай, трябва да е тъмно син. Тъмно син, за да си подхожда с тола. Ето така. Така е добре, да. Да завъртим кръгчето обаче наобратно. Да, мисля, че ще е по-естетически красиво така. Ето така. Кухнята си е добре, реално, и тук има малко празнина. Часовник няма, няма часовник. Да, прав си, дайте да намерим часовник. В кухнята е едно кръгло часовниче на стената. Добре, значи ще бъде този, но не в кафяво. Да, в кафяво. Нека е в черно. Черно е супер. Ето тъмън така. Тъмън да се пива с наклоните. Можем да сложим някакви лампи. Точно. Брат, този тук е модерен, искам да сложа модерен. Окей, ама каква е тази синя гадория? Ми чакай, ще избера нещо друго. Черно. Ете, перфект. Така, над масата, чакай. Над масата. За какво са ти две? Мисля да сложа три. Или не знам. Брат, добре, стой. Трябва ти енергоспестяваща кружка. А, чакай, то наистина, че се плаща тока. Няма. Ето така. Айде сега в другата стая отиди с друг полюлей. Как казах? Друг какво? Не, няма. Брат, да, кът. Не. Стой. Чао. Няма чао, стой сега. Чао. Ей, това да сложим, не. Ей, това. Брат, ти къде живееш? Не знам. Искаш ли да сложим облаче, облаче полилей? Не, това е като
Някаква смачка на пуканка, бате, не. Е, това е модерно. Ето това ще да ти кажа. А, малко да куни към компютъра. Към компютъра, окей. Ето така. Е, перфектно. Муцка. Васе, в банята също ти трябва, там може една проста кръгла. Да. Също трябва да сложиш тори навсякъде. Брат, нямаме пари обаче. Свършиха. Е, нещо ефтинко ще вземеш. Чакай. Стой да видя дали като съм с жената имам пари. Не, общи са парите. Еми трябва да се върна от работа. Мале, я погледни каква кифла. Брат, погледни я как върви. Та се насрава. Чакай, what? Дяволите искаш ти, бе. Invite in. О, брат, викаш непознати вече. Това рейджва като мене бие си по клавиатурата. Непозната влиза в дома ми, вау! Защо? Това си ти, ма. Та е хубава между другото, ако не ходеше така. Брат, тя е кифла! Чакай да се приближи. Абе, дрехите са някакви отвратителни. Дори не се познаваме! В смисъл, сега ще се запознаем. Кажи и здрасти, бе. Чакай. Звъня по телефона. Та, май на. Брат, я да видя жена ми кога се връжда, освен да изгоня. Не дей я гони. Ask to leave. Не дей. Чакай. Ask about day. Знаеш какво? Ще я питам за риболов. Може да е рибарка. Ама не разбрах това как така се натътри в къщата ти. Не знам. Тази да не ти е колежка от работата. Не знам. Ама е млада, казва се Нина. Та ама е по-хубава от сегашната ти геймърка. Брат, не ме интересува, аз съм сгоден с нея. Къде си сгоден бе брат? Она ти изневерява в момента. Не ми изневерява, на работа е! Добре бе, сприятели се само с тази, нали? Все пак. Да бе, ще се сприятелим. Трябват ни пари, може да ти даде някой. Еф. Е, това няма да го откажа. Имаме $59. Добре, кажи ми, кой нормален отива да чука е така по вратите и виж го това как ходи. Като дойдеш в София, искаш ли просто да обикаляме София и да чукаме на хората по вратите? Не, благодаря. Та ще ти грее компютъра, май! А, брат! Абе, я ставай, бе! Е, какво прави, бе? Гледай си чатовете! Агент ли си, мало? Може би. Агент под прикритие. А тази си тръгва. Мале, точно преди жена ми да се прибере, сама реши да си тръгне. Колко е нагла обаче! Та моя ти кажа, че ще се върне много скоро. А защо ходиш така? Не знам, погледни я. Да, май не е свикнула да ходи на високи токчета. Ами, да. Я го гледайте как спи. О, $120, жена ми свърши работа. Айде, време е да си купиме лампа. Чакай, нещо има на тая. Искаш ли да проверим дали е бременна? Айде, да. Ето, $15 струва. Ау. Я да проверим сега. Така, опаля. Така, давай. Аре, ба. О, бременна ли? Бременна е. Да? Ау? Абе, тя не се позна дори от седмица, бе. Е, чакай, бе, ние сме омъжени. За 2 дена се омъжихте. Е, нищо. Виж, и мъжът е щастлив. Ху. Брат, за банята някаква кръгла просто е така нормална. Ето това нещо. Е, това е перфектно за баня, май. А това не е ли картонено, бе? Бум. Картини. Да сложим... А, нямаме пари за картини. Само за тази имаме. Не пука да имаш пари или нямаш. Това е някакъв символ. Да го сложим на туалетната, в... черно. Е така, една рибка, искаш ли? Ами, няма ли... да е по-добре в центъра? Не, трябва да е над туалетната. Не да е над туалетната, да е... А, да, всъщност перфектно над туалетната. Служи над туалетната, тя е безплатна, нали? Не, $5. Брат, $9 ти остават. Я потърси нещо друго ефтино. Няма. Ти картини, да, брат, има за по 2 лева вате пред блока ми. Значи жена ми се казва Дина, а тази, която се запознахме е Нина. Вау. Виж, моя е в туалетната и си стъка на телефона. Явно си пише с някоя друга и се крие. Аз знам с кой си пише, ето има 2 номера в
телефона си. О, в туалетната се целунаха без да направя нищо. Влизайте в душ кабината бързо и двамата. Айде. Няма да се съберем. Спри да флиртуваш с тази и звъни на другата. Брат, тя си тръгна за на работа. Няма какво да направя за толкова време. Няма смисъл да звъня. 8 минути, 7 минути, 6 минути, 5 минути. Дори здравей няма. А той човека, защо ти да си ляга, като трябва да става за работа? Не, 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 чай, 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 чай. Това изгоря! Жена ти ще умре. Не! Съдбата ти предоставя втора жена. Остави я тази да загине. Бра, той тръгна на работа! Та, дали ще се опита да сготви нещо? Чакай, аз ще се опитам да го поправя сам. О, не, жена ли да поправя фурна, ти лути си, рад спи, не, ще умре. Ти забелязваш, че тя нищо не поправя, тя го ръга с отперка отдолу. Стой! Ето бе! А, с това нещо, сега ще посадим дърво и ще изкарваме пари от него. Посади го до къщи, а какво? Чакай. Какво правиш бе? Не в къщата бе, тъпали си. Не, не, то така трябва да стане. Добре. И ето сега вече мога да го хвана. И... зад къщата скрито да не се вижда. А тук, въгъла, нагъла, нагъла, зад банята. А така. Е, тук. Никой не знае. Това ще ни е тайното дърво за пари. Така... Я! Change outfit. Моля те, кажи ми, че... О, добре. Служи я в... третото, може би, или четвъртото, или петото. Третото е най-яко, да. Чакай, трябва да и направим нещо за хапване. Чакай, знаеш, че тя в момента е бременна, така че трябва да ядем повече. Нека си направим едно такова. Спри с това сирене, бе, брат! Дай месо! Когато правя месо, ти ми викаш ни дай месо. Когато правя сирене, дай месо. Хапвай, хапвай. А, я интересно ми е кога ще започне да и се подува корема. Ето, почваме вече. Виж как се обвисна ликът на Баби Шор. О, боже мой! Какви ли дрънкаш? Она ми харесва повече. Абе, не ме интересува. Имаме си жена, ще си седим с нея. Ти лут ли си, брат? Като не ти харесва нещо, защо ще го оставиш? Като му да се занимаваш с нещо по-хубо. Ама, на мен си ми харесва. Брат, ти нямаш вкус за момичета. Добре, добре, разбирач. Ох, напапахме се. Ама, махни си чинията, браво. Аз имам чувството, че тя тръгна да расте назад, а не напред. Само едно нещо ще ти кажа, трябва да вземеш туалетна хартия. За 6 долара мисля, че ще можеш да си купиш от някъде поставка за туалетна хартия. Проверите. Сега ще видим. 50 долара. Моите едва, бе, брат. Не мислиш и за бебето, бе. Ми мисли, ще го прави геймър. В момента го тренира. Опа, Владимир свърши работа. Съветвам те да събираш пари. И бебето като ти се роди, нали виждаш тази празната част отзад на къщата, където е цветето буклук? Аха. Там да сложиш стълби за втори етаж. Окей. Okay. Еле... на тая ще започне да изстава лошо сега. Мисля, че като имате бебе, ще е хубаво да махнеш тая риба, защото аз ако бях на място на бебето, щеше да ме е страх от нея. Така, нека си направим едни яйца за закуска. А, това ако не е вече таен агент, не знам. Добре, ще трябва обаче доста да поработим, за да съберем пари за втория етаж. Я да видим колко струваше една стена. Колко струваше? 60 долара е една стена. Което значи, че за това тук да го направим реално, ще ни трябва доста пари. Абе, събери 1000 долара и ще го направиш. Но после и покрив не забрави да сложиш на самата къща. А, ето е магията! Човек, виж я, бе! Добре, бе, Гордън Рамзи, ако те види, вата ще те разкърти. А, така. Прави упражнения. А, така. Интересно ми е как ще работим, докато е пременна. Кво е това? Пак кашкавал с яйца. Брат, спри! Не, не е кашкавал с яйца. Сега ще ти кажа какво беше. Хляб с яйца. Eggs and toast. В смисъл, брат, хляб и яйца. Я искам да видя храните. Искам да видя храните, какви опции за храни има. Ето има доста, ама са скъпи. Аз в момента гледам по-ефтини. От един на най-ефтините. Сега някой от някъде ще намериш кренвирш. Пан де муерто е първото нещо. Ето тук имаме бъркани яйца с бекон.
Искам да видя къде са пържолите. Имаме фиш такос. Кой яде фиш тако, бе? Не знам. Колкото повече ни се вдига cooking level, толкова повече рецепти ни се отключват. А, затова няма нищо смисъл. Ма чакай, това са торти, тортите са трудни за правене. Човек, тази яде от 10 часа, малко и се повръща май. Да си повърне бебето. Не. Ей, сега ще го хапне. Виж, с какво нежелание яде 3 часа. Мале. Виж какво прави с устата. Да, точно как и трепкават. Душко, защо го яде? Тя ви 5 пъти залепна на цигана и пак го изяде. Еми, може и от това да е. Тя е на работа след 40 минути, което значи ще се отървем от нея. Мъжът е на работа нощна смяна след 12 часа. На моя му скоро до туалет, не сега какво? Не иска, иска да изчисти туалетната. Не, първо трябва да използва, брат. Виж го как ходи! Виж го, не му се ходи! Човек, или му се ходи адски много на туалетна, или е притеснен от това, на което ще седне. А, лад, изведнъж се телепортира. Той е като тебе, брат, влезе в туалетната и си цъка на телефона 3 часа. И виж, това за туалетната му не мърда. В смисъл, той реално не прави нищо, той си цъка на телефона. Точно като мене. Човек, айде бе! Изпусни го! Чай са, той отива да си готви нещо. Без аз да съм го... туалетната, бе! Чакай, ето сега ще му сложа. Остави отворена вратата, за да се вмириш и навсякъде. Не, затворена е вратата. Човек, виж! Остави го на земята, за да чисти туалетната са. На този приоритетите му са първа класа. Така, айде чисти по-бързо, защото ми е лошо да го гледам. Този ще си прави mac and cheese. Това е нещо от Макдоналдс. Айде бе, това няма ли да порасне най-накрая, искам пари. Опа. Брат, сега ще го излее бе в нищото. И what? Това прилича на макарони или по-скоро спагети. Макарони ви кавата, ще да те убия. Айде яш. А, и този на... яде е намръщен. Нещо не са щастливи хората. Виж го бе! Брат, това е най-тъжното ядене, това се едно са го зарязали, бе. Да. Ей, затова монстъра не трябва да имаш бебе. Защото и ти ядеш така. Това е толкова сладко и вкусно и бързо ли? Аз и сега сям така. Всеки ден след като направим клип с теб, отивам и ям по този начин. Майко мила, я дай да го изкъпем. Да му се оправи малко настроението. Виж го бе! Хора, вижте го колко тъжно гледа. Знаеш какво? Да звъднем на у нас. Ага. Айде. Invite to hang out. Та, да, гледаш и как ще се телепорти. О, ма това се облякал най-накрая в официалните дрехи. Е, много ясно. Мя за малко бате на нека от Хавая ген. Ето тази ще дойде. Супер. Очаквах да бате. Чека, тя щом сама дойде в къщата. Айде, пристига. Да, седеше май за тъгъл и те чакаше да я викнеш. Брат, мула те. Можеш ли да цъкнеш върху тази да смениш дрехите? Не мога. Получих 400 и няколко долара. Тази я повишиха. Оооо. Чакай, жена ми се прибра. Нищо е. Какво като... Нека го отпразнуваме. Така. Така. Та се садна бата виши отзаде. Еми, какво да я направя? Да направим ухо, докато тая в къщата. Брат, подувай се корема! Айде ще направим още веднъж ухо, докато все още не е станала слон. Ма тя вече е, това е няде приятно. Виж, другата не е дебела още. Абе брат! Ще правим ухо, докато има друга жена в къщата. Да, няма нищо. Да я викнем за тройка. Да, давай. Не мога. Тръгна си! Шер Бигнюс, цъкни бе. Чакай. Та влезе да се къпе. И бебето не я спира даже, бе. Ето виж, още по-щастливи станаха. Feeling good. Мали, каква тази даря, бе? Те легнаха да спът. Така, тази стана. Олеле, доста стабилно се поди обаче. Я бързо отиди при другата и кажи здрасти, сподели големите новини. Отиваме сега да споделим нещо на тази, да видим как ще стане това. Със странни пози, окей. Жената отиде да мие чини. Тя в момента е повишена. Имаме 550 долара. Искаш ли да започнем изграждането на вторият етаж? Да, да съберем 1000 и тогава. Векни и тая да се запознаят, бе.
Владимир Пудинг започва работа след 1 час. Братва Пудинг. Чакай, тази излезе. На тази стана некомфортно обаче. Не, не! Не влизай, не! Диви, чуфлек! Поканих я да пипне бебето, я да видим. Тя във водата забила тежко, мисля, че е глично. Я да видим сега. Обаче на тази другата е неудобно. Моя тръгна на работа. Айде, чао, чао, останаха 2 жени. Я. Пипай по-скоре. Ара бе! И сега човек я удари в корема и аборт! Те ще се избият, бата. Я, интереси. Знаеш какво може да я поканим да живее у нас и да работи за нас? Ако толкова иска. Ето това, това е за мен жена, даже и танкове харесва. Ето виж, станаха си добри приятелки. Тази ни ли стана студено бе? Почти 10 вечерта е. Майко мила. Мисля, че не е пука особено. Да. Така... Тази отиде да играе на компютъра ми, брат. Добре, официално ще живеем с 2 жени. Да я преоблечем. Да. Change into nude? What? Я дай верно. Не, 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 няма да я събличам гола. Това най-отдолу. Това. Сен. Да. По принцип е така. Бременно. Аре бе. А, е така не изглежда зле. Така по-прилично. Хората, тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай! Мяу!